Take you back. Do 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 do. Take you back. Yeah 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 yeah. Take you back. Do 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 do. Take you back. Чакай, ма. С какво да идем, ма? С мотора, ма. Чакай, той е много голяма, нали имаше кош? Имаше, ама го отрязах. Добре. Върнах го за скрап. И къде беше до сега? На кафе в мола. На кафе в мола? Там, срещнах оня. Кой? Диджей Дамян. Не го познавам. Известен ли е някой? Не. Да. Аз, значи, откакто се обадих сутринта, не съм излезла от интернет залата. Що, ма? И аз не знам. Стоя и съблеща и нищо не разбирам. Абе, ти един-два пъти да бях барнала с едни сайтове да гледаш там с едни такива... Не е вярно. Голи. Не е вярно. Не е ли? Гледах за изненада. Нали ти казах, ма? Нема. Оня ден направихме с моя стат 45 години брак! 45 години брак и ти за изненада си му търсила поите. Разбрах сега. И какво стана, ма? Много хубава годишнина. Кръгла. Кръгла, закръгли са. И му викам, хубаво бе, не стат. Ай, викам да го отпразнуваме някакси, да измислим нещо. Той онуй, разбираш ли, ма? Да, правилно. И той какво вика? Той какво вика? Знаеш какво вика? Какво? Да го вика да го отпразнуваме, ма да го отпразнуваме. С едноминутно мълчание. Представяш си? Мръсник. Хич не е романтично. Не. И какво стана? Какво стана? Отпразнувахме го. И как, ма? Ами как? Вече от 2 дена не говорим. Най-вече той. И що тъй, ма? Защото яди бастуна през муцуната, избегма всичките зъби и чайнето барабар. Скот! Минутно мълчание.